лъжливи обещания и политическа агитация, лидерът на движение Помак Ефрем Моллов се опита да се внедри в протест, организиран от жители на варненския град Игнатиево. Местните хора се оплакват от постоянния тормоз, наложен им от циганите от гардарашкия клан на Кирил Рашков. Жителите на Игнатиево се събраха да протестират срещу натискът, оказан им от циганите от гардарашкия клан на Кирил Рашков. За изненада на повечето хора, лидерът на Помак Ефрем Моллов седна на първите редове на общото им събрание. За да се разграничат от антибългарското движение, повечето граждани останаха прави или в последните редове на залата. Най-вероятно Моллов и приближените му набират свои симпатизанти и сподвижници. Вместо да има граждански изказвания, хората чуха политическа агитация и десетки лъжливи обещания. Както телевизия Скат показа преди дни, проблемите на хората от Игнатиево са свързани с живеещите там криминално проявени и заможни цигани. Миналия репортаж веднага почна заплахи, че се събраха, правят мишерията, такива работи, да назаколят, да набият, да наколят от село. Всички наред шели да бягат подред всяка къща от наши да ги съберат, защото имат властта и парите. Ние искаме да имаме работа с тях. Оставят на спокойствие. Да оставят на спокойствие. Ти не оставя децата на спокойствие. Миналата седмица внука ми пак отиваш към Аксако, те излязаха от среща, но искаха да убият. Те може да стане убийство. Не може такава циганизация. Държавата е станала циганизация. Нима не виждат управниците това. Държавници ли? Те не виждат ли това нещо какво става тук? Това е направо ненормално. Всички под страх живеят. Игнатиево живеят предимно цигани, власти и шепа българи. Хората от гардарашкия клан, близки до цар Кирил, обитават огромни постройки и в години никой не пита как изкарват парите си. Знаете само, че тези хора не са стъпвали в училище. Близките до власт имащите печелят обществени поръчки, рекетират хората и държат бизнеса с жепчийки. Време е отговорните институции да се самосезират и да извършат проверка. В противен случай може да се повтори скандалът от Катуница.